Здравейте на всички! Аз съм тичър Яна от The Little Gym София и днеска много се вълнувам, защото знаете ли какво ще си направим? Ще си направим къщичка за птички! Преди да започнем, искам да ви покажа материалите, които най-вероятно ще са ви необходими. Казвам най-вероятно, защото това да си направим такава къщичка е много индивидуален и креативен процес, така че вие може да използвате въображението си и да промените някои стъпки. Разбира се, ще ви трябва една кутия от сок или от мляко. Аз ще я опаковам в опаковъчна хартия, но вие може да я отцветите с акрилни боички вместо това. Също така съм си подготвила малко обикновен картон, защото може да ми се наложи да го използвам за покривчето, но ще видим по време на процеса. Взела съм си панделка, въженца, с които после да вържеме къщичката, тиксо, сухо лепило, мокро лепило. Аз съм си подготвила сладоледени пръчки, като вие може да ги замените с най-обикновени моливчета или даже да не ги ползвате въобще. Също така съм си подготвила линийка и маркерче, ножичка и декоративни кристалчета. Може да използвате и стикери, и помпончета, каквото искате. Първо, дечица, трябва да премахнем капачката отгоре. Кутията, която аз съм си избрала, е много подходяща за тази къщичка, защото цялата горна част е направена от пластмаса и аз мога направо да я премахна. Сега, дечица, с помощта на линейка ще си измеря 12 см от кутията. Ето тук. И ще измеря цялата кутия по този начин. Също така ще си направя едно триъгълниче до горната част. Сега отварям си крилцата отстрани и ще изрежа тази горната част. Сега ще изрежа ъгълчетата до точката, до която сме си отбелязали. И сега ще изрежа един пръст преди линията, която сме си нарисували. Сега ще огънем единия пръст, който оставихме на ъгълче. Той ще ни помогне, за да си сглобим покривчето. И сега ще си ги сглобим като пъзел. Ще си взема тиксото, за да ги залепвам, докато ги нареждам заедно. Едно в друго. Виждате ли колко е лесно? И си отрязах връхчето отгоре, което ми беше останало. Сега и него ще си го залепя с тиксо. Готово! И сега ще си направя прозорче на къщичката за птиченцата. Деца, може да използвате всякакъв предмет и да си го пречертаете. Аз ще използвам кръгче, защото смятам, че е по-сладко, но вие може да направите квадратче или триъгълниче, каквото искате. Сега ще си продупча дупка много внимателно с ножичката. Ако ви е трудно, разбира се, може да помолите мама и тати да ви помогнат. Те биха се справили още по-лесно, ако имат и макетно ножче, с което да го изрежат. Готова съм! Сега е време за най-забавната част. Разбира се, както ви казах, може просто да го боядисате с акрилни боички. Аз обаче ще го опаковам в подаръчна хартия. Взех си едно парченце картон, ще го сгъна наполовина. И ще го срежа да е малко по-голямо от кутията. Ето така. Перфектно. Взимам си парченце от същата хартия и ще я залепя върху картона.
си оставих малко от хартията отстрани и сега ще покрия остатъка с лепило, сухо отново. И прегъвам хартията. Сега ще си взема панделката и ще си отрежа малко. Ще я намажа по долната страна с лепило. И ще я залепя точно по средата отгоре. Хоп. Сега, преди да си сложа покривчето отгоре върху къщичката, пак ще си взема ножичката, ще продупча отгоре точно над прозорчето. И ще подгъна хартията. На големите парченца ще сложа лепило и ще ги залепя назад. И сега е момента, в който ще си залепиме отгоре покривчето. И сега е момента да си декорираме къщичката. Взимам си кристалчетата и започвам да лепя. Дечица, моята къщичка е готова! Много ми харесва как се получи. И сега ще си я напълня с семенца за птички и ще си я сложа на прозорчето. А дечица, ако на вас ви е харесала идеята и ако сте решили да си направите такава къщичка, много ще се радвам да видя снимки и видеа как се я правите и да видя как се е получила, как сте си я украсили, дали сте оцветили с боички или като ме сте опаковали с подаръчна хартия. Чао, чао, дечица, и до скоро! Чао, чао!